И какво става, пичаги, в днешното видео, както сте видяли от заглавието, ще направим един хибрид на голфа. Честно казано, това цялото нещо, процеса по сваляне на турбината, пращане и кадри по време на рециклирането, монтирането, разтъргването и всичките тия неща, ще видите в днешното видео. В гаража съм си именно, защото ми писна да давам нон-стоп пари за сваляне и качване на турбото, като е нещо, което мога да свърша, предвид, че в момента имам някакво свободно време и именно заради това в днешния епизод, след като изтине колата, защото ходих до бриколажа за ръкавици, понеже миналия път щях да си откъсна пръста. Ето тук мога да се види, изподрах се целия, излязоха ми някакви петна и реших да си взема ръкавици, все пак не са измислени за лудо. И какво ще рече това? Чакаме колата да се отпече, защото в момента е буквално изпечена. И започваме свалянето на турбината. Ще ви покажа кое, как, защо и защо ще я правиме. Ще говорим след малко, когато я сваля, за нещата, които са наранили перката и за съжаление, въпреки че беше супер турбо, ще трябва да се рециклира на основата на F-серия турбо с топла част от Audi, защото топлата част от Audi е по-малка и следователно развъртането става по-бързо. Сега стига празни приказки, да се залавяме за работа. Ето ви, пичаги, самото турбо. Виждате как е надрана перката и като цяло има много лек луфт нагоре и надолу, като се мърда. Това няма как да ви го покажа, но това нещо е дошло от някакъв буклук, надрало е перката и сега си сърбам по парата. Ето, тук има някакви наранявания, без значение. Иначе, ето виждате F-ково турбо. Направено е за тази кола и една актуатора, планката, раздвижната, не идва хубаво. Това трябва да дойде додолу тука, а тук има преграда, която спира и ще трябва да се среже и да се нагоди актуатора, защото така не е като хората. Нещо друго. Имаме топла част от Audi, за да развърта по-бързо. Ето е топлата част. Какво да ви кажа, всичко е точно тук. Тая перка няма наранявания. Не пуши турбото и е направена на V-band скоба за удобство. Това е цяло турбината, видяхте нараняванията, видяхте тия работи, искам да се направи, за да мога да си я карам надежно, не искам да я мисля. Честно казано, не знам защо реших хибрита да не си я рециклирам тази, но ще видим, надявам се лагера и вътре всичко да е здраво, ще се включиме при тях, като я разглобят и дадат повече инфо за турбото. Сега отивам да им я пращам в Econ. Ето турбината готова да пътува. Казваме чао, чао! Какво става, пичове? Продължава епизода. Може би 10-11 дни по-късно, след като свалихме турбото и го пратихме на Turbo House Бургас. То е вече при мен. Вчера се върнах от морето и момчето лично ми го докара до Царево, то от Бургас. Забавиха се, защото имаше някакво обърквали да слагат стопер на актуатора външен. Аз им обясних, че Ники и Лило, като ми обръщат турбината, никога не е имала стопер. Ами изцяло софтуерно и с актуатора регулират пренадуване.
казаха, че до момента всичко, което са правили, е било с стопер. Съгласих се да го оставят така и в момента го имаме, но само не е нагласен актуатора. Но иначе съм доволен, сложихме перка меле. Днеска предстои да го качим на колата, да видим как ще се държи, как ще е настроен актуатора. Вече ако може да мериме колата, аз не съм пускал официално, но го продавам голфа. 24 000 лева е на обява. Знаете, има си нов съединител, ревизирана глава, чисто ново турбо качваме сега. Цялостно пребоядисан и скърпен, който следи по рейдсата, смятам, знае, че тази кола се поддържа безкомпромисно. Просто според мен е дойде момента, който да се ориентирам към нещо по-голямо, по-интересно, по-голям двигател и така. Няма да продам колата за без пари, по-добре да карам и от такова. Цената няма да е изгодна за всеки. Това не е масова, за която просто съм я взел да я препродавам и някой да каже, че му е скъпа, така че ще остава и хората, които имат нещо против цената, да се изкажат долу в коментарите. И това е. Нека да ви показвам турбината, да мятаме на колата и вече да видим какви са ги свършили и как се държи турбото. И не забравяйте да напишете долу за луфта. Е, сега ще ви го покажа. Да, ето турбината, средната част трябва да бъде мелет, аз нямам идея как са нещата. Боядисали са го това в черно, не съм искал да го боядиса, честно казвам ми е все тази къвцята. И така, говориме за ето този луфт. Тут, както отиде, имам чуш, че ще задере. Скажете вашето мнение. Ай се мятаме да качваме турбото, защото е 100 часа и искам да раздвижа колата. Пичаги, какво трябва да направим сега? Първо вмъкваме турбината. Сега ще сложим само оттечката на маслото. Тръгваме оттечката и качваме турбото. Като преди това ще видя на телефона и актуатора как е бил, за да знам да го регулирам, защото така не ми хареса. За оттичането на маслото без масло, защото тя няма масло по нея. Ей така е. Трябва да сгуба колата, да мога да пътувам с нея, защото един малък хаос се нарича това, да не мога да пътувам нормално с колата, която имам. Писва ми, именно това е една от причините за продажбата, че малята гайка е стегната. Като цяло не си падам по фенси нещата, държа на здравите, така че този актуатор не мога. Може би някой, който иска да му е такъв актуатора, окей. Okay. Казаха, че пише, че е мелет някъде вътре на самото ядро. Първият път. Като тръбата за маслото ще сложим последна. Предлагам да стягаме вече и да гледаме какво се случва. Отзад имаме V-band. Тук започваме да стягаме 13-ките. Много ясно. Първата гайка е винаги на земята. Хайде да видим втората как ще. То вакуум трябва да го паза. И най-трудната се пада една от тази страна. Знаете, че турбото е с... аз съм направо в пръстен. О, обратно сме в видеото. Качихме турбината и какво стана с актуатора? Оказа се, че на догадки съм го слоял перфектно. Турбината дуе, не сърджи, няма никакви проблеми, не пренадува. Говорих с Лило да ви апдейтна относно лошчето, което ми споменаха от Turbo House Burgas. Той ми каза, че Audi турбините си имали фабрично и затова не е било заварявано, но тази F-ковата те оригинално не са ми сложили, защото не го намират за нужно.
и е въпрос на мнение, т.е. и двете страни са си прави, в случая Turbo House си работят на този сейфти начин. Лило ми каза, че не е задължително. Аз съм доволен от Turbo House Бургас, рециклирането, с всичко, така че ако имате нужда от рециклаж, хибриди, може да се обърнете към тях, момчетата са супер коректни и забавянето се получи именно поради факта, че те са се чудили дали да слагат лошче или не. Що избрах да не правя хибрид, затова го говорих, защото вече веднъж пробвахме с 2263 на Common Rail-а заради дюзите, които са. Няма как да има повече гориво и съответно колата тръгваше късно. Пивам си кафенце, защото просто работата ме притиска и изоставаме много с видеата. Ей, това е живота, бати. Има хора, де това го правят по цял ден, вярвате ли? Та второто нещо, което е, нямаше да оскъпи толкова хибрида, просто защото ние така и така сменяхме средата, но според мен помпа, дюзи, роторки с големи разпръсквачи е едно, докато тия Common Rail са съвсем друга бира. Отидох при Лило, погледна актуатора, всичко е 6, позицията му е добра и някакси явно този път късмета беше с мене, що му целих позицията на актуатора. Това са нещата, които мога да ви апдейтна. Знам, че започвам видеото с това, че правим хибрид и може би сте схайпнали повече, но в последствие го реших, както вече ви споменах по-рано във видеото, обмислям да продам колата, именно за да взема друга, по-голяма, да кажем, семейен автомобил и заради това просто няма да слагам дори и DSG-то. В момента се опитвам да взема пите, които съм го купил и го има на обява в Facebook. Ако някой от вас е разлеждал или си търси DQ500 от Tiguan, мога да чекне видеото и Facebook Marketplace-а. Ако не е продаден, това ще са част от парите, които ще дам за новата кола. Иначе от към апдейти, времена не съм мерил и коне не съм мерил. Предстои следващите видеа да отидем до Ники, просто да изтъркаляме на диното, да погледне той, да направи няколко лога и да сме сигурни, че всичко е on the safe place, за да може и бъдещия купувач на автомобила да знае, че всичко е наред. Наистина мисля, че повече с такъв тип силов тунинг не бих се занимавал. В момента имам доста други разходи и това определено ми идва малко изнанагорно. Няма какво да ви лъжа. Всичките доработки, следващи, последващи ремонти, проба, грешка и така нататък са неотложна част от един тунинг процес, но просто за това трябва да отделиш един бюджет на страна, а в момента, повярвайте ми, няма как да стане. Да, това е за момента с голфа, ще има още видеа, ще трябва да го изперем, ще трябва да го премерим, да видим, че всичко е точно и така, част от нормалните работи по колата. Благодаря ви, че изгледахте видеото до тук. Turbo House Бургас в TikTok, Facebook и Instagram, ако имате интерес към хибриди, рециклиране и така нататък обслужват цялата страна. Благодаря ви, че изгледахте видеото и ви пожелавам лек ден. Чао!